Знамената се поставят по нареждане на кмета Славчо Атанасов на 6 входно-изходни артерии на града – Куклянско, Асеновградско, Цариградско, Карловско, Пазарджишко и Голямо Конартско шосе. Той дойде лично, за да целуне светинята. Националният трибагреник се вее гордо, издигнат на 15-метров пилон. Знамената са с размери 7 метра и 50 см на 4 метра и 50 см. Пилоните са предоставени от ОБЛАС, а монтажа се извършва от Чистота. Отец Георги от храма Света Троица извърши водосвет и освети новите знамена. Господу се помолим, Господи помилуй. От общинското предприятие градини и паркове са озеленили по 20 квадратни метра около пилоните за знамената с райграс, зелени растения и ниски храсти лавровишня.